Така, здравейте всички от VBoxem, аз съм Тимочето 98 и здравейте всички от YouTube. Снимаме сега за Power Gaming TV, това е втори епизод на Call of Juarez. Сега в момента се качва първи епизод. И така, влизаме. Жалко, трябва да си фърлим оръжието. Трябва да натиснем оръжието и Backspace. И фърлихме го. Аз не съм ваш син, нали? И той вика. Аз доскоро мислех, че Son of... Всъщност, който иска, може да си го приведе Son of a Bitch. Няма да казвам какво е. Ами мисията ми е да взема оръжие. Сега, тъй като имаме по-голям... Като имаме значката Cool, те са в трудност. Така. Айде да го гледам. Ой. Олеле. Преподобния Рей. Ами, те сами казаха за... Но... Ще видите по-нататък кой е преподобния Рей. Добре, така, разбрахме. Трябва да вземем оръжието на Сузи. Тук могат да се вземат почти всички неща, например, тези могат, ами много тежки неща не могат да се вземат, като този варел. Но това мога да си го взема. Но не ми трябва. Така, ми сега трябва да вземем оръжието на Сузи. Така, трябва да влезем тук. Не стана като в днес филми. Покерджи. Коста, пичове! Ей, ви да пушите. Пушете. Както и да е. Така, ми сега трябва да отидем при Сузи, но този не е добър. Трябва да плати, за да... ама нямам пари. Трябва да платя, за да мога да видя Сузи. Но аз нямам пари. И така ми излизаме, както в американските филми, унези старите, с каубойти, ама не стана както трябва. Нали, както в нея излизат и са разтресват. Трябва да отидем по прозореца от страна и... Ето е. Добре. Сега... Да, трябва да вземем на конете въженцето, с който много добре ще си боравим. Няма да ни го взимат. То остава винаги у нас. Дори оръжията се унищожават, но маче то оставаше. Добре, сега не трябва да натиснем 5, за да оцелим обекти. Уамаба! Ами така, взехме това нещо. Така натискаме F5 тук, за да се аутосейфне. Ги не спичови, пичай ги. Сега няма да кажа какво ще прави унази с Били, защото така може да инкриминирам Били.
Били пак аз. Да, той Били ли се каже? Да, Били, той се казваше Били. Извинете, бъркам се с онази игра. Имам една минутка да намерим оръжието. Добре, имаме една минутка и знам къде е много добре, но... Чакайте, сега е автосейв. Ето тук е. Не, Сузи, капуст. Пази патроните и сега тя идва. Прибери оръжието. Така. Сега не казвам какво е ти. Това е... Добре, само да не ма пусне с разкопчани гащи и това не трябваше да го казвам. Извинявам се. И трябва да скачам през прозореца сега. Сега тук аутосейвам се и ще видите какво следва. Добре, това не беше добре. Сега трябва да напуснем града. Добре. F5 да се аутосейвнем. И сега ще ни убият. Ако ни видят. Трябва да стоим и тук. Така. Вече, за да се движим, трябва да сме с контрола. Така, тук трябва да се... Тук имаше каруца и се обърках. Добре, майче беше от тук. Добре. Запазваме пак. Извинявам се, че обърках. Мадафака. Няма никой. Той не съм аз. Хей, каброни на тебе! Не знам какво означава, но искам да се подигра. Кефи ми е да се подигравам с тоя Били, с тези дет ми казват хей, каброн! Много е странно. Няма никой! Нямаше никой? Не сте ма видяли? Аз не съм Били. Не съм син на кучка. Ти не трябваше да го казвам. Мислех, че едно време, че е Dog Son. Кучи си. Така, никой не ме вижда. И на тебе! Хей, каброн! Нямаше никой! Не съм Били? Така, извинявам се, така може и да се позабавим, може да го прикача от ютуба. Ни вече... Добре, какво съм ти направил? Така, откъде беше? Трябваше да прескочим майче и тук. Това ми ще се аутосейвна тук. И ще видим какво трябваше да направя, защото позабравих. Тази игра е доста логична. И мразя, когато играя с Били. Не, всъщност даде, тук си прис... Нямаше никой, той не съм Били. Аз не съм Били. Ще бъдем много внимателни тук. И на тебе. Хей, каброн! Някой може, ако иска да ми пише какво означава хей, каброн. Защото очевидно не знам. Хей, приятел ли, нещо такова ще. Но не знам точно какво е. Тук е F5, защото тук следва една гадна част. Която е тук да вземем кръв. Не, това не е гадната част. Не съм аз, не съм Били. Нямаше тук Били. Аз не съм Били. Да.
Какво? Добре, нямаше никой. Аз не съм били. Така F5. Аутосейвнахме се. И сега вече ми трябва да прескачаме оградата. Били не е тука, били не е тука. Би трябвало да е тука. Така би трябвало да затворят сега вратите, ако не се лъжа. Да, той не е тука. Затворете вратите и затвориха вратите сега. И сега идвам. Ами така, зареди ми. Сега продължаваме. Тук в ферма сме. В тази ферма ще бъдем и в един друг епизод. Няма да ви издам нищо. Няма да ме примамите. Не, който е играл играта, може и да знае и моля се да не издавате. Освен ако аз не се чудя. Но аз няма да се чудя. Почти съм привъртял играта. Така, така. F5. И продължаваме нагоре. Така, маничко пъс. Сега от тук нататък. Да, тук се слизаше. И тук за да стигнем, се качваме. Тук е F5 пак. Не беше така. Добре, че се сейвнах. По тук трябваше да се ходи. Тук трябваше да се ходи. По тия пръчки. Извинявам се, не ги видях. Добре. Те се аутосейвна. И така. Така. Space беше за да слезем. И сега в хращите. Така F5, тук скоро излизаме и като излезем епизод 2 вече ще го караме по-нататък. Тук F5, защото ще се катерим. Хей, каброн! Те са много странни. Те казват, хей, каброн! И аз съм странен, защото се... Олеле! Добре, сега те трябва да ги изчакаме. Извинявам се за това. Да, аз разбрах, че безшумно мога да ги убия с това въжето. Но не мисля. Тук е в 5. И сега би трябва
Те дори не ме видяха. А, не, видяха ма, че напускам. Ами така стигаме до епизод 2. И така ми забелязаха ме сигурно, че се измъкнах. Аз ще си аутосейвам тук. Така, тук пак зарежда и сега. Така, зареди ми. Ами, да видим какво ще следва. Аха. Добре, не мога да премина от там. От това план Б. Качвам се отгоре. Така, пак казва... почти да накрая сме. Удия Франк. Това е фермата на... къщата на Удия Франк. Трябва да намеря амуниции за оръжието. Това е къщата на Удия Франк, който е луд и е изгубил ума си през войната. Така, тук се аутосейфа, всъщност той ще последва майче автоматично аутосейф. Или аз ще се аутосейф насам. Крейзи Франк! Добре, добре. И сега ще ни върне. Той си мисли пак, че сме във война. Всъщност то няма никаква война. И се радвам, че се аутосейвнах, защото всъщност е бъгнало и като съм се аутосейвнал аз. И то не ми е аутосейвало. Ай пак ще се аутосейвам. Аз на всеки храст. Но време като за първи път привъртах играта преди. На всеки път на всяка крачка аутосейв. Малко ме лагваше, но... Така ми трябва този да се махни, то слудия, той куку. Трябва да се махни. И е наш ред да влезем в неговата къща. Въпреки, че той я пази. Добре. Скачай! Добре. Така си е. Така тук аутосейв. Всъщност да презаредим пищака. Тук има само 2 куршума. Така сега. И уху! F5 пак. И така ми. Тук вече няма си хъба амунициите. Така, тук някъде беше края на епизода. Да, точно е тук. Където или ще завършим като изпишат едни букви епизод финишет. Нали, епизодът е завършен. Добре, така.
Ами, това е края на епизода. Аз съм Демончето 98. Харесвайте, споделяйте, добавяйте в любими, добавяйте коментари, пишете заявки, ако искате. И да не ви е харесало на всички от VBOX 7 и YouTube. И аз снимам вече за да... Абе, както и да е. Снимам за новото TV. И аз съм Демончето 98 и чао!